сестри и приятели. Добро утро! Тази сутрин нашия салон е различен, както забелязвате. Първото нещо, което забелязахте, е сигурно трудното придвижване вътре. Това се налага заради пространството, което осигурихме, за да може след събранието, преди да си поздравиме заедно там навънка, да минете, да разгледате подробно, въпреки че са на английски, това е реформата, постери, които са предадени от Унгарското посолство и културен център. По-голямата част се отнася за Унгарската реформация, но има за реформацията изобщо. На английски са, но има специални брошури, които са преведени всички тези неща на български, така че който желая, оттам се минава така. Това е за ваше сведение. Надявам се да не ви разсейват по време на нашето поклонение. Нека да се изправяме. И Словото стана плът и живя между нас и видяхме славата му. Слава като на единродният Отца, пълно с благодат и истина. Господи, всеки път, когато сме в Твоето присъствие, ние искаме да видим Тебе. Искаме да видим Исус Христос, само Исус. Искаме да видим Твоята слава. Макар и днес забурена поради греха в този свят, поради нашата невъзможност да застанем в мир, в уединение, в съзерцание на Твоето славно видение. Благодарим Те за това, че си ни разкрил себе си в Писанието, за това, че Те познаваме като Господ и Спасител, за това, че Ти си в нашия живот. И тази сутрин нека това време да бъде пълноценно за нашето приближаване към Тебе, за нашето хваление, поклонение, изповед на греховете, насърчение, поучение, вдъхновение да живееме Твоя живот в покорство. Помогни ни сега. Отвори устата ни, сърцата ни да Те хвалим с тези хваления, които са за прослава на Твоето велико и свято име. Амин. Нека да продължиме. На Бога дай слава, небето днес. Исус, колко чуден си Ти! Yes.
Небето ме е заспяло в живия сън. Един изключителен стих. А
ти си го поставил само малко по-низко поставени от ангелите с славни чести му венчати. Ти си мисли, че става дума за нас. Еврей той е голем и казва, че това е Исус Христос. Ето да го кажем за едно. Господи Боже наш, колко е превъзходно от Твоето име от цялата земя. Ти си поставил славата си над небеса. Когато гледам Твоите небеса, делото на Твоите пръсти, луната и звездите, които Ти си отредил, си казвам. Направил само малко по-низко поставен от ангелите и със славни чест си го увенчал. Поставил си го господар на делата на ръцете си, всичко си го починил от ръката. Всички ръце и говеда, още и животните на полето, въздушните птици, морските риби и всичко, което минава през морските пътища. Господи Боже наш, колко е превъзходно Твоето име. Ще избере една песен, която беше изпълнена с големия твор оркестър миналата неделя в вечерта в зала Едноменка. Надявам се, поне малко от тази славна музика да стигне до сърцата на всеки. Thank you.
но аз ще следвам Господа. Ще прочета от Евангелието на евангелист Марко, глава 9, стихове от 2 до 8. Нека да се изправим да чуем Божието Слово. И след 6 дни Исус взе Петър, Яков и Йоан и заведе само тях на една висока планина насаме и се преобрази пред тях. Дрехите му станаха блестящи, твърде бели, каквито никой избелвач на земята не може така да избели. И им се яви Илия заедно с Моисей, които разговаряха с Исус. А Петър проговори на Исус и каза: Учителю, добре е да сме тук и нека направим 3 шатри. Една за теб, една за Моисей и една за Илия. Защото не знаеше какво да каже, понеже се бяха изплашили много. И се яви облак и ги засини. И дойде глас от облака, който каза: Този е моят възлюбен син. Него слушайте. И внезапно, като се озърнаха, не видяха вече никого при себе си, освен Исус. Бог да благослови Своето Слово. Нека се молим, нека имаме предвид нашата сестра Надежда Велкова, която утре предстои да влезе за операция. Господи, искаме да бихме имали това видение на тримата ученици там на планината. Да те видим в слава, с физическите очи, но евангелист Йоан казва: по-блажено е без да видим да повярваме. Ти си ни дал духовни очи, ти си ни дал духовен зор, който е осветлен от Твоя дух, чрез Твоето докосване, за да можем да прозреме в Писанието, това, което е казано за Тебе. Да си го представим, но да го изживеем със сърцето си. Вярваме във всяка една дума, която Твоето Слово е записало. За нас самите, за света, в който живеем, за произхода на света, за силата, която поддържа този свят, за Господ. Господ Исус, Бог Отец, Бог Святи Дух, Святата Троица, която е изявена в творението, и с този Псалом 8 ние възкликваме за чудесата, които са около нас. Но чудесата на Твоите велики духовни истини са нещо, което трябва да работим, да копаем всеки ден, да разкриваме всеки ден от Твоето Слово. Благодарим Ти за този стремеж, който си вложил вътре в нас, защото Ти си в нас чрез Духът. Ние не искаме да живеем едно повърхностно християнство. И не искаме да живеем по течението. Да бъдем в този свят, но не сме от този свят. И ние знаем това. И ние искаме Ти да ни усъвършенстваш, Ти да ни помагаш, когато се учим, когато забравяме дори и падаме, Ти да ни вдигнеш, Ти да ни изправиш, да ни водиш по Твоят път. Бъди нашият водач, Спасителю. Нуждаем се от Твоята посока. Нуждаем се от тесния път. Молим Те да благословиш всички, които с вяра и упование се покланят в този час на Тебе и търсят Твоето лице. Ние сме събрани в една приятна атмосфера и обстановка, но има хора, които не могат да имат подобни събрания, или събранието е много малко, двама или трима, и нямат служители. Молим Те да благословиш и да изпратиш работници от измежду нас. Молим се по принцип, но се молим за нас, за самите нас, да ни направиш Твой свидетели.
Молим се, Господи, за хората, които страдат поради физически заболявания. Молим се за надежда да й дадеш спокойствие, да й дадеш увереност, че ти си с нея, когато се извършват тези хирургически интервенции. Защото ти си във всичко. Ти си лекарят на лекарите. Нека тя да уповава напълно на тебе. Молим те да отстраниш всяко нещо, което е препятства нормалното развитие на организмът, на всеки един от нас. Всеки от нас има някакви трудности, някакви проблеми, някакви болешки. Ти ги знаеш дали е с възрастта, дали е нещо, което е изненадващо. Ти си Господ, който действаш в нашия живот чрез различни обстоятелства и с нашето физическо и психическо здраве. Затова те молим, оздрави ни, благослови ни, очисти ни и ни направи способни да вършим Твоята воля. За семействата те молим, за децата ни, за внуците. Молим те за тези, които израстват, да видят добрият пример от нас лично. Давай ни плодове за това, че ти си в нашия живот и представяме тебе в този свят, в семействата, в съседите, на работа, навсякъде. Благослови и този народ с управлението, което си дал, и нека страхът от тебе да бъде водещ в вземането на решение. Сега се оставяме в твоите ръце с общата молитва, която ти си научил да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите дължници. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата, и славата во веки. Амин. Докато децата се измъкват тихичко, ние ще изпеем в Христос, аз знам, единствено имам надежда и благодат.
Мартин Лютер е роден през 1483 година и като младеж става монах, а после учител по богословие в университета на Витенберг. Изучавайки писанието, за да преподава на студентите, той се убеждава, че някои от практиките на католическата църква са погрешни. Например, абсолютният авторитет на папата, традициите на църквата и това как човек се спасява. По това време е имало обичай големите врати на местната църква да се използват като билбордове, където хората поставят събития, или модерната дума постват събития, които ще се стоят в града. И тъй като Лютер става все по-критичен към католическата църква, решава да постави своите точки на несъгласие във формата на изявление. И на 31 октомври 1517 поставя своите 95 изявления на катедралната врата, за да може всеки да ги прочете. Тези изявления са били ясни аргументи срещу вярванията и срещу грешките на църквата тогава. И целта му е била да призове към реформи, към връщане на Библията. И както знаем, църквата отхвърля призива на Лютер за реформи и 4 години по-късно го отлъчва от църквата. Това обаче допринася за една публична подкрепа към Лютер и резултата е това, което наричаме протестантска реформация. Реформацията означава да изправиш това, което е грешно, да премахнеш грешката, да се върнеш към правилния курс, да възстановиш това, което е паднало. Замислили сте се, в Божието Слово има ли думата реформация? Евреи, 9 глава, 10 стих, се казва, се загатва за тази дума, до едно време на преобразование. Това е единственото място, за което се говори за реформация, преобразование. Идеята в текста от Евреи 9:10 е, че се говори за време, когато Исус Христос дойде на земята да изпълни Стария Завет чрез своята смърт. Буквално означава да поставиш, да направиш така, че да дойде времето за поставяне на нещата в ред. Реформацията е да поставиш нещата в ред. Но тя продължава, тя е един процес. 100 години след Лютер се появяват първите съборни или конгрешански църкви в Англия, като протест срещу държавната англиканска църква. По-късно движението на Уесли там и така нататък прераства в една допълваща вълна на съживление реформация. Добре е да знаем какво става в историята, но няма да идеализираме всичко, защото оригинала не е преди 500 години. Оригинала е преди 2000 години, когато Христос е глава на църквата, на Неговата църква. И така, само Христос, нашето разбиране за това кой е Исус и какво е извършил, определя кои сме ние като ученици. Това е важно, тъй като цялото писание посочва Исус като Месия. Словото казва, Исус казва, вие изследвате писанията, защото мислите, че в тях имате вечен живот и те са, които свидетелстват за мене. Същата роля имаме ние с вас днес. Първо, да видим себе си Христос, в себе си да видим Христос като единствен Спасител. И след това да можем да го разкрием на хората чрез нашето свидетелство. Защо Исус е достатъчен? Какво означава това за нас днес? Във всички области на нашия живот може ли да се каже това? Нека да се опитаме да отговорим на тези въпроси, разглеждайки 9-та глава на Евангелието от Марко и тази позната история за преображението. Нашата култура се опитва да заречи истината, че основният постулат, един от основните постулати на реформацията е само Христос. Доколко този постулат е бил изобщо внедрен в нашия народ? Да погледнем към нашия текст, за да открием какво ни казва Божия Дух за всичко това.
нещата като че ли започват да се променят. Исус до този момент получава и изцелява. А сега пита учениците, според вас, кой съм аз? Според света и според вас, кой съм аз? Петър, вдъхновен от Божия дух, казва, ти си Христос, син на живият Бог, обещаният Месия. Но той все още не разбира пълнотата на мисията на Исус, че той трябва да бъде убит, че трябва да възкръсне, заради което е порицан от Исус. 6 дни след този паметен разговор, т.е. на седмия ден, Исус взема същият Петър, взема и Яков, взема и Йоан и ги завежда на една висока планина насаме и се преобрази пред тях, се казва. Един различен поглед за преображението. До сега съм проповядвал и съм се опитвал да проповядвам за това какво са се разговаряли Мойсей и Илия с Исус. Интересно е да знаем, нали? Но това няма да правим сега. Целта ни е друга. Къде се намирате? Планината Тавор е най-вероятната местност, която се намира в ниската част на Галилея. И там има една днес внушителна туристическа атракция, една францисканска базилика от средните векове, изградена на предполагаемото място на преображението. Казва се, че бяха там и бяха насаме. Какво означава насаме? Лука в своето Евангелие казва, че отидаха там да се молят. Във всички случаи на уединение, на оставяне отделно от тълпата насаме, описани в Евангелията, всички тези случаи са свързани с молитвата. Когато Исус е сам или насаме с учениците, то това е времето за усърдната молитва. По принцип Евангелист Марко е най-краткият от всичките евангелисти в своя изказ, но тук той дава най-дългия разказ за преображението. И с подробности ни разкрива, че когато Исус се преобразява на върха на планината, учениците малко след това се провалят напълно в неговото подножие. Не успяват да изгонят нечист дух от едно момче. Това е защото се провалят именно в молитвеното време. Другите евангелисти казват, че те заспаха по време на молитвата. И докато Исус се моли, изгледът на лицето му се променя. Той се преобрази. Той се преобрази. Това е метаморфозата, която ние сме заимствали от гръцката дума. Това, което става, е подобно на промяна на гасениците. Гасеницата, нещо не много приятно, се облива в един пашкул и става по-добре, нали? След което излиза една прекрасна пеперуда. Чудесно. Преображението е целта на човечеството. И виждайки преобразеният Господ на планината, ние си представяме какво ще се случи един ден, когато застанем в Неговото присъствие. Ние ще бъдем променени. Мъртвите ще бъдат възкресени, а живите ще се изменят. Ще претърпят тази промяна, метаморфоза. Двама от мъжете, които са били там, Петър и Йоан, говорят за този невероятен момент. Може да си представите, те не спират да говорят за този момент. Исус им казва да не го правят на момента, по-късно. И те го правят. На 2 Петрово 1 глава, 16-18 стихове, казва Петър, защото ние бяхме очевидци на неговото величие, защото той приел от Бог Отец почет и слава, когато от великолепната слава дойде до него такъв глас. Този е моят възлюбен син, когото е моето благоволение. Той глас чухме ние сами, че дойде от небето, когато бяхме с него на святата планина. Това казва Петър за този бележит момент. Но и Йоан казва малко по-лаконично в първа глава на своето Евангелие, 14 стих, и видяхме славата му, слава като на един родния от отца. В този текст ние откриваме
нещо важно, че законът и пророците посочват да гледаме само на Христос, да уповаваме само на Христос. Казва се, че се явиха и Илия заедно с Моисей, които разговаряха с Исус. Стих 4. Какво означава това? Илия е представител на пророците. Моисей е представител на закона. Каза се, че законът и пророците свидетелстват за Исус. Моисей е знаел за Христос, който ще дойде, тъй като в 11 глава на книгата Евреи, 26 стих, четем за Моисей, като разсъди, че укорът за Христос е по-голямо богатство от египетските съкровища, защото гледаше на бъдещата награда. Моисей е знаел, че Исус ще дойде. И всички пророци, в лицето на Илия, представен там на Преображението, са говорили за страданията, за славата, която ще последва. Най-много за това говори пророк Исаия, разбира се. Апостол Павел казва, че благовестието, което проповядва, е засвидетелствано от закона и от пророците. А сега и независимо от закона се яви правдата от Бога, за която свидетелстват законът и пророците. Римляни 3 глава 21 стих. Законът и пророците разкриват, че единственият начин, по който Бог може да ни спаси, е чрез правдата, придобита чрез вяра в Христос. На Стария Завет това е ставало чрез принасяне на жертва. Жертвената система, както знаете, стои в основата на Моисеевия закон. Агнето символизира Христос, принесен на алтара, който умира за нашите грехове. Пророците пък говорят за Божият агнец, който ще отнеме греховете на света. Така че на Преображението Моисей или законът и Илия или пророците посочват ясно само Христос. Друго нещо, което ни казва този текст и е важно, не поставяйте Христос на едно ниво със светиите. Той е по предложението на Петър за шатрите. В стих 5 Петър, силно изплашен, току-що разсънен от дрямката, вижда това видение и предлага да се направят три шатри за тримата. За Исус една, за Моисей една, за Илия. Дали това предложение не се корени именно в страха от Божията слава, която те изпитват в този момент, която внезапно се разкрива? Ако свържим Изход 19 глава, това, което се случва преди даването на закона на Синай, и ограничението, което Моисей поставя, народа да не тръгне нагоре, да не би да загине в своето неверие и недостоинство, може би затова Петър предлага тази Божия слава великолепна да се ограничи в тези шатри. Но Бог се погрижва за това, защото изпраща облак, който ги засенява. Обаче предложението да се направят три шатри се крие нещо опасно и небиблейско, тъй като така се прави опит да се постави Моисей и Илия на едно място с Исус Христос. На едно ниво с Исус Христос. Моисей и Илия са светии на вярата, светии за подражание, но те не могат да бъдат поставени на едно ниво, нито ни се казва, че трябва да се молим на тях като посредници между човек и Бога. Много религиозни антологии изброяват Буда, Мохамед, Моисей и Христос като основатели на различни религии. За някой може да се види странно, но Исус Христос не е основател на никаква религия. Той не основава религия. Той умира на кръста за греховете на света. Той е спасителят. И затова никой от нас не се спасява чрез религия. Спасяваме се чрез вяра в Исус Христос. Един проповедник веднъж казваше, и аз съм го запомнил, когато отидах при Христос, изгубих религията си. Твърде много хора се нуждаят от това, да изгубят ритуалите, религията, да открият Христос. Някои хора, за да покажат, че за постигането на дадена цел има различни подходи,
казват, всички пътища водят до Рим. С този опит, с това изявление се опитва да каже, че има много пътища, които ще доведат до спасението и до небето. Някой пък шеговито беше казал, ако всички пътища водят до Рим, тогава как се излиза от Рим? Къде ще отидеш? Няма начин всички пътища да водят до Бога, защото те са много различни и взаимно изключващи се. Когато Исус казва, аз съм пътят, истината и живота, никой не идва при Отца, освен чрез мене, той също е бил посрещнат с негодование за тези думи. Защо това твърдение все още разделя хората днес? Една от причините е, че хората имат достъп до много информация, че са привлечени от най-различни учения, философии, религии. И наистина, ако сме внимателни и честни, трябва да кажем, че във всяко едно учение, всяка една религия има зрънца истина. Но проблемът е, че са примесени с полуистини или откровени неистини. И ако Библията не е единственият авторитет по въпросите на вярата, винаги ще има това объркване. Уникалността на християнството се съдържа в уникалността на самият Господ Исус Христос. И затова, това, което отново откриваме в този текст е гласът от облака потвърждава. Не слушайте другите учения, другите начини, които ви се представят за спасение. Слушайте само Христос. И се яви облак и ги засени, и глас дойде от облака, който каза, този е моят възлюбен син, не го слушайте. Цялото внимание трябва да бъде насочено към Исус. Неговата дума е важна и решаваща. Не можем да поставяме Мойсей, Илия или който да е друг на едно ниво с него. И поради нашата религиозна традиция, традицията на нашия народ, се налага да издигнем лозунга само Исус. Никой друг, освен Исус. Няма нужда да отиваме до параклис на името на свети Илия. Или да стоим пред неговия образ, за да се приближим при Бога. Евангелието ни казва, благовестието ни казва, никой друг, освен Исус. Това е водещата мисъл в живота ни, в поклонението ни. Спомняте ли си за това, кога за пръв път този глас от небето, тези думи бяха произнесени? При кръщението на Исус, разбира се. При Йордан, този е моят възлюбен син, когото е моето благоволение. Там при служението на Йоан Кръстител, Святия Дух слезе във формата на гълъб и застане над Исус и тогава се чу този глас. След това Духът го заведе в пустинята да бъде изкушаван. Веднага след това, на преображението Исус също бе изкушаван първо от своите ученици, които заспяха, после говориха неразумни неща като Петър. Но след преображението, след тази слава, Исус, както в началото на своето служение беше изкушаван, той трябваше да тръгне към Ерусалим за предстоящото изпитание на Голгота. Но сега към този познат вече израз, този е моят възлюбен син, когато е моето благоволение, се добавя него слушайте. Не слушайте какво ви говорят хората за спасителната вяра. Не слушайте радетелите за запазване на народните езически традиции, които са в разрез с Христовото учение. Не слушайте либералните богослови, които проповядват лесно християнство. Всяка друга религия се основава на дела, които хората вършат, за да спечелят милостта на Бога. Те може да дават милостиня, те може да строят параклиси, чешми, може да ходят на поклонение в манастири, в Ерусалим, в Мека, целуват определени образи, ядат или не ядат определени ястия, медитират в опита да достигнат до Бога. А Исус Христос е този, който достигна до нас. Защо Той е единственият Спасител? Нека да посочим няколко неща.
Исус на първо място беше избран от Бога да бъде Спасител. 1 Петрово 2 глава 4 стих ни казва: при когото идвате като при жив камък, отхвърлен от човеците, но от Бога избран и скъпоценен. На второ място Исус Христос е единственият, който дойде от небето и се върна там. В Йоанна 3 глава 13 стих се казва: и никой не се е възкачил на небето, освен този, който е слязал от небето, т.е. човешкият син, който е на небето. На трето място Исус Христос живя съвършен живот. Евреи 4:15 казва: имаме един, който е бил във всичко изкушен като нас, но пак без грях. След това Исус Христос е единствената жертва за грях. 1 Йоанна 2:2. Ако някой съгреши, имаме ходатай при Отца Исус Христос праведния. Пето място, само Той изпълни закона и пророците. Това ни внушава в петата глава Евангелист Матей 17 стих. Също така Той е единственият, който победи смъртта завинаги. Евреи 2:14. И накрая Той е единственият, който Бог превъзвеши над всяко друго име. Филипяни 2:9. Само Христос. Другите религии казват: прави. Христос казва: направено е. Това разграничение ясно личи, като сравним една притча, разказвана от Исус, с една история от будистката литература. И в двете истории се разказва за синове, които са се разбунтували и са напуснали дома, но след това са разбрали, че са сгрешили и са се опитали да се върнат, да се помирят с семействата си и с баща си. В будистката история блудният син трябва да работи като слуга години наред, за да плати за миналите си грешки, след като той се осъзнал. Но в библейската история блудният син е топло сърдечно посрещнат от своя любящ баща и получава незаслужена благодат и прошка. Всички религии казват, че трябва да работи за своето спасение, а Христос казва: спасението е по благодат, чрез вяра в мен. Рави Закараяс казва: Исус Христос не дойде, за да направи лошите хора добри, а дойде, за да направи мъртвите хора живи. Един свещенослужител посетил Ерусалим и искал да види алтернативната Голгота. Алтернативното място за гроба на Христос и евентуално Голгота. Знаете, всички днес посещават църквата, където се предполага, че там е бил гробът. Но има едно алтернативно място, наречено на името на археолога Гордон. Човекът казал на своя арабски екскурзовод, че иска да се изкачи на хълма, да погледне това място, където Христос е бил разпънат. Водачът се опитал да го разколебае от тази идея, защото трябва да се изкачват. Но се съгласил и, когато стигнали горе, служителят свалил шапката си, навел глава, дълбоко развълнувал и останал безмълвен в размишление и в молитва. Господин е попитал водача: били ли сте тук преди? Какво ви развълнува толкова? Да, казал човекът, бях тук преди 2000 години. Така и ние. Може не сте посетили това място в Ерусалим, но ние сме били там. Поради нашите грехове, с нашите грехове, които приковаха Исус на кръста. И сега трябва да отидем там, да намерим изкупление, да намерим милост за нашия грях. Истинското спасение е чрез лична вяра в Исус. Какво можем да направим тогава? Само да приемем завършеното дело на Исус на кръста като на единствен прият от Бога начин за влизане в небето. Божието спасение е чрез лична вяра в Исус Христос. И постоянно да уповаваме на това, което Той извършва за нас. Мартин Лютер е казал: в живота си Христос е пример за това как да живеем. В смъртта си Той е жертва за нашите грехове.
Във Възкресението Той е победител. Във Възнесението си е цар. В застъпничеството си е първосвещеник. В нашия живот ние днес трябва да приложим тази истина. Трябва да се справим с трудни и неприятни задачи, някои от които не ни се ще да ги правим, но се налага. Липсва ни смелост, сила, способност, а трябва. Конфронтация, конфликти с някого, някакъв голям проект за преустройство, някакво важно решение за избор в нашия живот. Или някакъв здравословен проблем, през който преминаваме и не знаем как ще се разреши с напредването на възрастта. Все сериозни предизвикателства, които стоят пред нас. Можеш ли да кажеш, Исус е достатъчен? Никой освен Исус, само Исус. Той е разрешението на моя проблем, на моята нужда. Тогава защо да не го препоръчаме на хората, с които Бог ни среща? Готов ли съм да отговарям на въпросите на хората? Защо само Исус? Бог да ни благослови. Господи, молим Те да ни направиш вестители на истината. Затова, че спасението е само в Тебе. Затова, че Ти си този, който реформираш, който преобразуваш, който правиш метаморфозата, промяната в сърцето на човека. И затова искаме Ти да бъдеш издигнат и да бъдеш посочен в този свят, чрез нашето служение, чрез нашите действия, чрез всичко това, което сме. Благодариме Ти за това, че Те виждаме ясно. Но Ти днес си цар, който очакваш да дойдем при Тебе. Но Ти си и ходатай и се застъпва за всеки един от нас. И очаква всеки един от нас да извърши Твоята воля на своето време. Помогни ни да Те чакаме с радостта на реформаторите, с радостта на светиите, защото само Ти си достоен. Покланяме Ти се и Те славим. Амин.
Няма да ви казвам колко листчета са ми приготвили тук като съобщение. Ще се отчаяете. Нищо, ще ги кажа бързо. Бог беше милостив към нас тази сутрин. Не знам дали го осъзнавате, че въпреки аварията, която се случи вчера, след обяд, парното го няма, няма и студена вода. Ние тук сме на топло. Времето е добро. Освен това, още една милост. Няма студена вода в чешмите, с изключение на една. Чешмата, която е тук на двора. Защото е друг източник, явно. Бог е милостив. Има извор. Кръв тече от Христовото сърце. Има една песен. Заради тази чешма, може би, тези, които очакват кафето там в столовата, те ще имат кафе и чай заради нея и надявам се и в кафе-книжарницата може да бъде заредена кафе-машината от тази вода. Няма да ви казвам какво трябва да правите, когато отидете в туалетната. Там също има приготвени някои съдове. Внимателно. Вестник Зорница може да намерите за октомври, може да намерите книги в библиотеката, която ще работи. Нашата сестра, която любезно ни обслужва всяка неделя, има проблем с гласа, но няма проблем да ви раздаде книги, които не сте си купили или нямате възможност. Не е нужно всичко да купуваме, нали? Това е в конфликт с сестра Руми, която книжарницата призовава да я посетиме, но има основание, защото календарите за 2018 година намаляха. Има хора, които купуват с десетки екземпляри и така че ако не се снабдите с календарите за 2018, ще изпуснете този шанс. Следващата днес, 5-ти, и следващата неделя на 12-ти ще се събират парите за абонамент на хляб за всеки ден при сестра Елка Джанбазова или Маги Славова. Абонаментът за 4 броя 3-месечни книжки с приложение за 2018 е 8 лева, както беше миналата година. Също така, някои от вас посетиха миналата седмица във вторник представяне на книгата на пастир Райнхолд Гестрих за реформацията. Може да намерите в книжарницата. Заслужава си. Едно от най-добрите издания за историята, предшестваща и съпътстваща реформацията, написана от германски автор. Също така, заседание на настоятелството утре, понеделник от 19 часа, ще има. Има и две научни конференции за реформацията. На 6-ти утре от 10 часа в Софийския университет, зала 1, ще има конференция, посветена реформацията, организирана от Висшия евангелски богословски институт. По следващата седмица, на 13 и 14 ноември в Софийския университет, Северното крило, ще има друга такава конференция за реформацията, подготвена от Българско евангелско дружество, Хартата и нашата църква, така че следете тези неща, поканете приятели, които могат да чуете, научат неща от, не само от евангелски богословие, но от историци. И ако съм изчерпал всичко това, което беше важно, отново ще повторя след приключването, не бързате да излезете навън, преминете през тези постери, да разгледате какво
написано за реформацията. Тези от вас, които няма да се справят с английски, има едни книжки, които са превод на български, на тези неща. Интересно е. Моли да не ги взимат зад къща. Добре. Да. Исус е теб любя. Песен 326, с нея ще завършим, но ще дадем с радост това, което Бог ни е дал като възможност да отделим за Неговото дело. Къде пеем песен? Исус е теб любя. Силата на Святия Дух да бъдат и прибъдат всички нас с домовете ни, децата ни, църквата, на това място в София, България и по целия свят, сега и през вековете. Амин.